What I'd like to do Сега искам is find out what questions you guys have quickly. Да видя какви са ви набързо въпросите. And then either deal with them quickly at the beginning or we'll deal with them toward the end. И да ги разгледам накратко в началото или да ги оставя за накрая. По-добре това вчерашния, другите ще ви дадат въпроса. Разликата между личност и душа. Не е само аз го викам. Много хора опитаха за това да кажат лично. Без открито, прозрачно, He demands to have transparency here because it's not only his personal question, but the question of the others as well. What is the difference between a person and a soul? Let me answer that from the biblical, the way the Bible would answer. Нека да ви отговоря от Библията, начина по който Библията би отговорила. The words, думите, soul or the word person, думата душа или личност, we can fill with any content we like. Можем да на тези думи можем да им придадем смисъл какъвто си пожелаем. So, for example, например, when you go back to what a person was in the old Latin, ако се върнете на значението на думата личност на старо-латински, смисълът е по-скоро на маска. По-късно вече думата person на английски означава нещо като живо същество. So when we have this discussion, we can use whatever words we like, but we must have a biblical basis that we put into those words. Така че при това разглеждане можем да използваме каквито думи ни харесват, но трябва да се съобразяваме с библейското им съдържание. Okay, is that? Is there any difference then? So far, you accept what I say so far. До тук разбираш, приемаш ли отговора? Okay. Now we can talk. Сега вече може да говорим. What I would do is I would go back to scripture. Аз бих се върнал към Библията. And I would make the following points. И ще уточня следните неща. When God made man, когато Бог създава човека, He made one man with a body and a soul. Той създава човека с душа и тяло. I know that because I am told that in scripture. Знам това, защото ми се казва в Писанието. I do not know how God is put together. Не знам как Бог е съчетал или събрал. I know God is spirit. Как е при Бога? Знам, че Бог е дух. But I don't want to say that God is soul. That God is soul. Но не искам да кажа, че Бог е душа. And the reason is I have nowhere in scripture that tells me God is soul. И причината е, че никъде в Библията не пише, че Бог е душа. So I want to be very careful before I say what I know in man, God is man which has body and soul. Затова искам много да бъда внимателен за това, което пише в Библията. Библията пише, че човекът има душа. Can automatically be applied back into the Godhead. Може ли това да се пренесе автоматично за Бога, да се отнесе? Because I have no biblical grounds for doing that. Нямам библейско основание да го направя. So what do I have? Какво имам? I know that God is personal. Знам, че Бог е личностен. That is, He reveals Himself to us as a person would reveal Himself. Тоест, Той ни се открива така, както една личност би ни се открила. So I can say God is personal, or He is three persons. Много тогава бих казал, че Бог е личностен и има три лица.
I cannot say that God has three souls. Не мога да кажа, че Бог има три души. Because God is spirit. Защото Бог е дух, Not three spirits. а не три духа. So I don't want to say Затова не искам that God is as a soul. Да кажа, че Бог има Because душа. that's Че е душа. That is using a human thing and projecting it upwards on. Защото бих използвал човешко понятие и нещо, което да го проектирам върху Бога. And that's my reasoning. And that would be. Това е мисленето ми. And that would be the same way that the church has looked at it. И то съответства на начина, по който и църквата гледа. Where it says the person of the logos. Която казва, че лицето или личността на логоса then is combined in the God-man with a man, which is body and soul. Се свързва с човешкото естество, с човека, който има душа и тяло. Person and soul and I think in the way that the Bible uses them. Използвам думите личност, лице и душа по начина, по който Библията ги използва. I'm filling them with that content. Трябва да ги изпълваме с това библейското съдържание. Тук сега идва и проблема от превода. Може би да, като лица и личност. Дали да взаимозаменяем? Лица и като личност. When he asks between person, he does not mean more the person as you use it in the Trinity, but as personality. Well, again, нали имаш предвид като личност, като характер, това ли? И самоидентичността. Идентичност, разум, интелект, чувства, воля, това са Mind, intellect, will, emotions, these are the things that are elements of your identity as a person. Personality, maybe that's his question. Yeah, I mean, clearly there is correspondence between what we have and what God has. Несъмнено има съответствие между това, което ние имаме и Бог притежава. We are made in the image of God. Ние сме създадени по Божия образ. Okay? And yet at the same time there is not absolute correspondence. Но в същото време няма абсолютно съответствие. 100%. Затова ще бъда предпазлив да проектирам и да съотнасям човешките елементи и качества към Бога. Има ли други въпроси? Има, да. Много много отношение на конфликта между суверенитета и свободната воля. Трябва аз да задам тях. There are lots of questions, but I need to ask them for the others. All right, go ahead. That's fine. Добре, кажи. Някой ми предложи, че има някакво противоречие. В Westminster, къде според на вярата. Someone said that there are contradictions in the Westminster Confession of Faith. Член или глава? Before he even gets there, can I make a point? Преди това може, преди да зададеш въпроса, да кажа нещо. It is my experience в мой опит that many people will make claims like that. Много хора тръгват с такива твърдения за противоречия. Такива прибързани твърдения. But that is because they don't understand the confession.
Но това е защото не разбират изповедта. Аз не отговарям на конкретния ти въпрос, говоря принципно от опита. I agree. In many cases, I find young men come and say, this is clearly wrong, or this is wrong, or that's wrong. В много случаи има млади мъже, които идват и казват, това несъмнено е сбъркано, тук е грешно, там е невярно. But they've never really studied what was in it in any real depth. They've looked quickly and said, но те никога не са проучвали в задълбочено текста, просто го поглеждат и казват, тук е грешно. I'm not saying everything is absolutely right in the confession. Аз не заявявам, че в изповедта всичко е абсолютно вярно. But I'm saying generally the problem comes with the immaturity of the people who read the confession. Но казвам, че по принцип проблема се дължи на незрелостта на хората, които четат изповедта. It was written by a group of men over a long time with great thought. Every word was thought about. Изповедта е написана в дълъг период от време от много хора, които страшно дълго са мислили и обмислили почти всяка дума в нея. You know, and so just remember that when you come to some of these. И просто си припомнете това, когато някой така бързо е готов да... Okay, so specific question. I agree with you, he said. Okay. Първият въпрос казва, че основното предназначение е човека, не уточнен кой, да прославя Бога и се радва в присъствието му. It's the question from the short catechism. Okay. What is the main, the chief end of man to glorify God, to enjoy his yes. To glorify God, to enjoy Him forever. Това, което притеснява хората, е в въпрос 13, ще казва, че Бог е отминал останалите хора, които не е избрал, и ги е предназначил на опозорение и гняв. But in question 13, in the answer of question 13, it said that God has predestined some people to His anger and to their doom as condemned, to their destiny as condemned. How can these two things be together? I mean, God is glorified in all His works. Бог се прославя във всичките си дела. And some men will glorify God by their glorification and salvation. И едни хора ще прославят Бога със своето прославяне и спасение. And some men will glorify God in their destruction. А други ще прославят Бога чрез своето осъждение. I think that the original question мисля, че оригиналният въпрос is also focusing, its focus is not on how God is glorified, it's focusing on what man's duty is. Е не толкова как се прославя Бог, а какво е задължението на човека, неговия дълг. You could say that to any single man who was here. What is your greatest end? What is the greatest thing you can do? И на всеки присъстващ тук по-отделно можете да попитате кое е най-голямото нещо, което можете да направите в живота си. And the answer will be to glorify God. И отговорът е да прославяш Бога. Това е най-висшата цел, която може да имате. Now there is a secret council which we cannot go into. Има тайно постановление или скрит план, който всъщност не можем да разберем. In fact, let us go to chapter 3. Can we go to chapter 3 of the Westminster Confession right now? Because it's on my notes to go to chapter 3. Може ли да отворите на глава 3, защото точно в бележките ми сме... Right, could you read the first clause, because we're going to talk about the sovereignty of God, because this is not a doctrine in orthodoxy. So let us look very carefully at how the doctrine is taught in Reformed theology. Понеже ще разглеждаме Божията суверенност, пък тази доктрина не е в православието, а в реформираното богословие, може ли да прочетеш първа точка на 3 глава? So could you read this first clause? Only the first. Just the first one, because then we can talk about it. Да. Във вечността
чрез премъдрия и през свят план, предначертан от неговата собствена воля, Бог непринудено и неотменно е постановил всичко, което ще се случи. Независимо от това, Бог не е източник на грях и не упражнява насилие над волята на своите създания, нито отнема свободата или зависимостта от вторичните обстоятелства, а по-скоро ги утвърждава. Okay. One of the things Orthodoxy says is that what God ordains in a random way will happen in the world. Едно от нещата, които твърди православието, е, че Бог постановява нещата хаотично, своеволно, произволно. But the confession says that yes, God does ordain everything that will come to pass. Обаче в изповедта пише, да, Бог постановява всичко, което ще се случи, But it's not random. но не е произволно, It's according to His wisdom and His counsel. а според своята мъдрост и според своя замисъл. So we don't talk, it's not biblical to talk about man is arbitrarily, for no reason at all, sent one way or the other. И затова не можем да говорим, че човекът е съден несправедливо ли. It's not random. Man is just so that God for no reason makes choices. Да, че просто Бог безпочвено и неоснователно решава този да осъди, другия да спаси и такива. There is a reason. Има причина, има. But that reason is to be found in the person and the character of God Himself. Но тази причина се намира в личността и замисъла на самия Бог. Това е неговото мислене. So you know, it's not a random. When we think of election, don't think of random. God has His reasons. I don't know what they are. I don't know why they are, but God has His reasons. Когато мислим за избирането, не трябва да го мислим за произволно. Не, Бог си има основания, ние не ги знаем, но със сигурност това не е някакво хаотично и своеволно действие от негова страна. Secondly, it makes the point на второ място, that God ordains all things, whatever will come to pass, everything. На второ място е важно да се каже, че Бог определя или постановява всичко, което ще се случи. Okay. And once it said everything, that includes the good, the bad, the evil, everything. God ordains. И когато се каже всичко, това включва доброто, злото, всичко. But then it protects God by saying, even though He ordains it, но след това има една предпазна част, където казва, въпреки че Той го постановява, God is not the author of sin. Той не е автор на греха, източник на греха. Now that is biblical language. Това е библейски език. When the confession is writing, or when they wrote this section in the confession, когато е писана изповедта и тази част от нея, because there are great mysteries here of the relationship between God's sovereignty and human responsibility. Защото много неща са неясни в тази връзка между Божията суверенност и човешката отговорност. They were very careful to use the closest biblical language they could. Затова те се много са държали да използват възможно най-близките библейски думи. They tried not to be philosophical. They said, no, what is biblical? Опитвали са се да не използват философски термини, а само с библейски изрази. And I'm looking for my references for that, and I can't find them. I've lost all of them. И търся местата, откъдето съм прочел за това, за да ви ги кажа. My computer program crashed, so I can't find all my verses that I was going to give you. Okay? Обаче имам проблеми с компютърната програма. But in Acts chapter 2, Но в Деяния 2 глава, например, it says God ordains that those men would take Christ and crucify him. That was part of it. Бог се казва, Бог нареди тези хора да заловят Христос и да го разпънат.
с нечестиви ръце го взеха и го разпънаха. There'll be the Acts quote. James 1:13, П-р Джулиан Заг. 2:23, please. That's the one I was particularly looking for. 2:23. I know that the English Bible, the confession echoes the English Bible. I don't know if it echoes the Bulgarian Bible. Знам, че изповедта всъщност е писана въз основа на английската Библия. Не знам дали е и така с българската, но в Деяния 2:23 пише: него, предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпънахте и убихте чрез ръката на беззаконници. So they're very careful to use the same language of Scripture and not to overstep the boundaries. Така, че трябва да бъдете много внимателни да използвате точно библейски език и да не пристъпвате границата. Да. As for the person and the soul. Well, they're very careful. They say remember what I said on the doctrine of God. It doesn't say, it says the least amount they could say without trying to make it too big. Because when you make it too big... Както казах, че за доктрината за Бога всъщност текста е възможно най-кратък, за да не прекрачат границата в разни спекулации. Now, it goes on, notice, it goes on in chapter 1 to talk about the liberty of second causes are not taken away. The liberty of second causes. Вижте какво се казва in chapter 1 or section 1:1. The Westminster 3:1. В Уестминстърската изповед пак в 3 глава, първи стих, се говори за свободата на второпричините или какви? Вторични причини. Вторични обстоятелства. So go back to that section in Acts, right? И ако се върнем на тази част Деяния, Бог определи Господ Исус да умре. И как стана това? Чрез свободния избор на нечестиви, на беззаконниците. Вие чрез ръката на беззаконници го разпънахте. И те са отговорни за действията си. Това са вторичните обстоятелства. Това има предвид. А втора точка? Бог знае всичко, което би могло да се случи през всички възможни обстоятелства, но Той не постановява дадено нещо само, защото е предвидил, че то предстои да се случи в бъдещето, или защото такова нещо би станало при определени обстоятелства. Now you see that clause there, he did not decree anything because he foresaw it as future. Той не определи нищо, защото го е предвидял като бъдеще ли? Какво? What's that aimed at? We've already covered this, right, in the lecture. What's that aimed at? Какво цели този текст? Вече говорихме за това. Romans 8. The idea of foreknowledge. A bad interpretation of Romans 8. За лошото тълкуване на Римляни 8 глава, неправилното. Нещата, които излизат на съборите и на диспутите с Армини и между Армини и Калвин. Където се твърди, че Бог определя само това, което предварително е видял. Третата. И като изява на неговата слава, Бог е предопределил някои хора яки за вечен живот, а другия е предназначил за вечна смърт. Това стряска някой. That's very horrifying. Yes. Така. And humbling. И смиряващо. Calvin called it the horrible decree. Калвин го нарича ужасяващ
общата наредба или постановление ли? Как е началото? He wasn't using the word horrible in a bad word. He actually meant the humbling or the frightening or the scary because of the absolute sovereignty of God. You know what I mean? He didn't mean it was you did a horrible thing. He's talking about I'm scared by it. That was the idea. Стряскащия декрет ли го нарича Калвин, като има предвид, че той те стряска със страх от Бога и те смирява. Now you asked about that question about, you know, how can the chief end of man be to glorify God, and yet some are ordained into election. And here it tells you for the manifestation of His glory. И отговора на въпроса как е възможно в краткия катехизис да има първия въпрос и 13-ти въпрос на едно, за да се изяви Божията слава. So God will be glorified, His attributes will be displayed. Бог ще бъде прославен, Той ще прояви своите атрибути. We will be humbled. Ние ще бъдем смирени. Okay. By the decree, by either election това or Божие постановление, или избиране, или осъждение. Значи акцента на въпроса между първи и 13 въпрос катехизиса не е за Божията слава. За това, че как човек е предназначен да се наслаждава, 13 въпрос се казва, е предназначен да бъде опозорен и там повече. The problem between the first question and the 13th question in catechesis is how the chief end of man is to enjoy God forever. How a man who is condemned forever can enjoy God forever. No, that was what man was created for. За това е създаден човека, да се наслаждава на Бога. And then man has now stepped away, has chosen to step away from it. Обаче човекът е избрал да обърне гръб на предназначението си. Okay. And so when you read the first bit of the catechism, it's instructing you, this is what you are to do, this is what your chief end is. Когато четеш началото на катехизиса, то е наставляващо. Това е твоята цел, това трябва да правиш. Think of that as an instruction. И го приемете като наставление. Okay. And then of course, but for some who choose not, and we choose, they will choose not to believe. Но за тези, които избират да не повярват, да не следват, they will still manifest His glory. Те пак ще изявят Божията слава, But they will not receive His grace. но няма да получат Неговата благодат. I think you're reading the first one as an abstract statement rather than almost a command. Мисля, че първият отговор на въпроса се чете като абстрактно нещо, а не като заповед. Because the second statement, the second clause is, by what rule do we know how we are to glorify and enjoy Him? Защото втория въпрос кой е? It's not an abstract statement. Как, откъде знаем, че трябва да, или какво? Да. На краткия катехизис ли е? Какво ръководство не е дал Бог? Да. Да не насочва как да прославяме и да се радваме на присъствието Му. Да. Отговор е Божието Слово, което се съдържа в Стария Завет. Да, откъде знаем как да живеем и да постигнем тая цел? От Божието Слово. He read the first from the longer catechism. And that's fine, because from the longer catechism it says the same thing, but it also talks about subordinate ends. Да, всъщност и в подробния катехизис се говори за същото, но с малко повече второстепенни теми. But it's saying what is the greatest thing you can do? It's addressing you in responsibility. Но това въпросът е кое е най-висшия ви дълг, е наставляващо да каже как да живеете. Четвърта точка. Там от трета. Мен ми стана ясно, в крайна сметка, ние тук, където всички сме определени да се спасим от Бога преди сътворението, или нещо друго се е случило по време, като върви този живот и ние сме направили своя избор.
И тези хора, които са предназначени I didn't understand вечна смърт, how we who are chosen to be saved, are we are chosen before the time? Did we do something before the moment of our salvation to reach it? And what about the others who are not chosen for salvation? I'm not quite sure what he's asking. So do I. Може ли пак да се спасим ли? The question is, did God appointed for us to be saved from before the time, or we have done something to be saved? No, the reason why we are saved has nothing to do with us. God has a reason in His own will. It has nothing to do with us. Причината да бъдем спасени няма нищо общо с нас. Бог по своята воля го е определил. А как да разбираме тогава, че Бог е любов, при положение, че казва, че аз ще бъда с Него в рая, пък сестра ми няма да бъде с Него в рая, защото тя няма да се спаси, понеже Той решил тя да не се спаси. How can we understand that God is love when I'm chosen for salvation, but my sister is chosen for condemnation? How does he know his sister's chosen for condemnation? А ти откъде знаеш, че сестра ти е избрана за осъждение? For example, some people. Thank you. Let's stop being specific here because you don't know the secret counsels of God. Да спрем да бъдем конкретни, защото не знаем тайните Божии планове. But this is specific. Yeah, but when you mention a specific person, right? Когато споменаваш конкретен човек, имам предвид. You can't say of a specific person they are chosen this way or that way. Не можеш да кажеш за никой конкретен човек, че той е избран за това или за онова. Защото не виждаш Божиите тайни постановления, не знаеш какво ще стане утре. Добре, защо? Това, което искам да кажа е... Не съм още отговорил. Просто искам да уточня, че... Why God chooses one for salvation and the other man for... I was making 2 points, yes, so long as he's clear, all right? Okay, we must, just quickly, we must be very careful about talking about who is and who isn't, because we don't know the end, do we? I mean... I don't know now who the elect are. You preach the gospel. Просто трябва да бъдем внимателни за това да казваме кой за какво е избран, защото не знаем Божиите тайни планове, не знам кои са избраните. Аз и вие проповядваме. Защото Бог има свои избрани. Вие не ги знаете, но вие проповядвате. За да може Бог да доведе своите избрани. I think. Now, where are we now? Okay. You finished your answer. No. Go ahead. Okay. The second part of the answer is God has many characteristics. Втората част от моя отговор е, че Бог има много характеристики, много качества. God is a loving God. Бог е любящ Бог. God is love. Бог е любов. God is light. Бог е светлина. Okay. But at the same time, there is a mystery here. There is a mystery тук има тайна as to how God's sovereignty works its way out. И не е ясно как се изявява Божията суверенност. Okay. And somehow in God's wisdom and love, по известен начин Божията мъдрост и любов, he also ordains. Наред с тях той също така и предопределя. I think when you look at these questions, there are some other things that you have to think about.
Когато разглеждате тези въпроси, има и други неща, за които да мислите. I read an article once about how the name of the article was Will we weep in the judgment? Четох една статия преди време с заглавие "Ще плачем ли при осъждението?" When we see others going down, will we weep in the judgment? Когато видим другите, дали ще плачем? And the reason why the author had done this, и причината авторът така да озаглави статията is that he picks up on the fact that Jesus weeps over Jerusalem. Е защото Исус плака за Йерусалим. Even because he knows that it's coming under judgment. Въпреки че всъщност знаеше, че ще бъде осъден. And he builds on that. И той тръгва оттам. And he talks about how yes, Christ is loving, he is weeping over those who will reject him. И да, Христос е любящ, той плаче за тези, които ще го отхвърлят. And clearly that is a loving action. И това е постъпка от любов. At the same time, в същото време, there is a mystery here because the Father has ordained that not all will be saved. В същото време има една тайна, защото Бог е определил не всички да се спасят. But he has commanded. Yes, he has commanded. He has commanded. To all. So, but also, I would also say there are mysteries here. Има тайни тук. And one other thing that I would say. И другото, което бих казал, is many of the theological mysteries that we have, че много от богословските загадки или тайни, които имаме, are solved by time. се разрешават с времето. What I mean is that things get revealed to us that we cannot yet see. Тоест, че нещата ще ни бъдат открити, неща, които сега в момента не виждаме. So, for example, John Frame, например, Джон Фрейм, one of his arguments saying was, how do we understand the nature of evil? В той пита в аргументи за това как разбираме същността на злото. He says, how could God be good to Israel in the Old Testament? Как може Бог да е добър с Израел в Стария Завет? There is no grounds because То няма никакви причини да е добър с тях. But when you see the cross, но когато видим кръста, then you can see how God, later you see how God could have been merciful because you've now had more revelation, you've seen more. Но вече след кръста можеш да разбереш повече защо Бог е милостив. And so my answer to you would be there are mysteries here. И отговорът ми е, че има неизвестни неща, тайни. And part of the answer, I'm sure, и част от отговора, убеден съм, or we will have a better answer, убеден съм, че ще имаме по-добър отговор, when we have seen more and more has been revealed. Когато видим повече, когато ни се открие повече. And I'm very careful. Again, you don't step more, you don't say more than the scripture says, and you don't say less than the scripture says. Но искам да ви предупредя да не казвате повече от това, което пише в Библията. I think there's another thing about our definition of what love is, but that's another thing. I mean, you know. Има и друг момент за това, за смисъла, който влагаме в думата любов. You know, God loves us, you know, that's something we have to explore as well, which is това, че Бог ни обича, това е една тема, която допълнително може да се разгледа. Какво точно значи това? That's the best. I know that God is love because I have seen it in the revelation of His Son. Аз знам, че Бог е любов, защото съм го видял в откровението на Неговия Син. There are things that I cannot answer. Има неща, на които не мога да отговоря. But that doesn't make the things that I see unreal. Но това не прави нещата, които виждам, нереални, недействителни. And I am called to humble myself. И аз съм призован да се смирявам под това откровение. And to wait until I see more clarity. И да чакам, докато имам по-ясно откровение и го видя по-ясно. To
about as far as I can go right now. До тук мога да стигна сега. Sorry. След като Бог не е източник на грях и упражнява насилие на волята на своето създание, как той се казва, че е затворил сърцето на народа? It is said that God is not the author of sin and of any evil, but how then he hardened the Pharaoh's heart. In Pharaoh's case, В случая с фараона it's slightly different. е малко по-различно. Because Pharaoh hardens his heart. Защото фараона сам закорави сърцето си And the judgment of sin и осъждението на греха is often more sin. обикновено е още повече грех. Наказанието за греха е още повече. We often think that the judgment of sin is for God to take a person and just destroy him there, or take away the idol that he loves. Ние често си мислим, че осъждението на греха е човек Бог да изведе човека и да го унищожи на място, или пък да му вземе идола, на който се покланя. But if you read Romans chapter 1, the judgment of sin is often to harden men in that sin. Но ако четете Римляни 1 глава, там се казва, че осъждението на греха е повече грях. Okay. So in the case of Pharaoh hardens his heart against God. В случая с фараон закорави сърцето си против Бога. And at the same time then, having hardened his heart, God further hardens his heart. И след това Бог допълнително му закорави сърцето. По отношение на Божието провидение и Божия суверенитет съм чувал един богослов да казва следното. In relation with God's sovereignty and God's providence, I've heard one theologian said, Кой Бог според вас е по-силен? which God is greater, which God is stronger? Този, който държи всичко на пъти и определя всяка стъпчица. The God who uses puppets and controls every little step. Или този, който суверенно определя правилата, условията, законите. Or the God who sovereignly defines the rules and the conditions. И казва, имате право да ги спазвате или да ги нарушавате, но знаете, че със сигурност накрая съм победител. And he said to men, you have the right either to keep the rules or not to keep the rules, but you should know that at the end I'm the winner. Okay, I have a whole lot of questions with that. Има много въпроси по този цитат. Number one, Първо, I don't think the question is valid. It's an invalid question. мисля, че това... че въпросът е некоректен. The reason I think the question is invalid is it's not a biblical question. Мисля, че този въпрос е невалиден, защото той не е библейски. Because the Bible describes a God who is sovereign. It doesn't describe a God who he's like the second illustration. You know what I mean? Библията описва Бог като суверен. В нея той не е от втория тип Бог. When you ask me a question, this or that, когато ми задаваш въпроса такъв или такъв, I mean, the first thing I would ask you is, I don't care about asking me hypothetical questions. I need to deal with what the scriptures say about God. Аз ще ти кажа, че не се интересувам от хипотетични въпроси, а искам да знам какво пише в Библията. Но ще ти отговоря на въпроса. На второ място, единственият начин Бог да бъде сигурен, че накрая ще е победител, ако той е абсолютно суверен. Ако той контролира всичко. И точно за това факта, че Бог е суверен, е моята най-голяма надежда. Ако всичко зависи от мен, от моята мъдрост,
would destroy me in a moment. Според Библията има сили и власти, които са далеч по-силни от мен и ще ме унищожат. So God has to be sovereign. Absolutely. He's Бог going to win. трябва да е абсолютно суверен, ако ще бъде накрая победител. Now the third thing I would say about that Третото, което бих казал тук, is God doesn't tell you that you're just doing away. When did you feel when you came? Let me think. Hold on. I'm trying. I've got 3 or 4 different things that I must sort out. Do you feel in your day-to-day life that you are a robot or you're making choices? дали във всекидневния си живот се чувстваш като робот или чувстваш, че вземаш решения? Чувствам, че вземам решения аз. I feel that I'm making. You're making choices, and that's right, and that's biblical. No, that's biblical. И това е библейското, да? You're not just the picture of a robot. Картината на робота, където няма второстепенни, свободата на второстепенните обстоятелства, това е библейска картина. What the Westminster says is God is sovereign in a way that does not interfere with the liberty of second causes. Всъщност в Уестминстърската изповед се казва, че Бог няма да се намеси в свободата на второстепенните обстоятелства. Така ли? Този пример с компютърната програма и роботите просто не върви. I had a discussion with a young man in Bishkek, in Kyrgyzstan. Имах едно обсъждане с един млад човек в Киргизстан, Башкир. And he said to me, you tell me that I must repent and believe. И той ми каза, ти ми казваш, че трябва да се покая и да повярвам. And then you tell me God is sovereign. И после ми казваш, че Бог е суверен. That he said that's like the Russians who used to say to us, you can be okay. Това е както руснаците ни казват на нас. You can be free if you can jump 20 feet over the fence. Ще си свободен, ако скочиш 5 метра над... Ако прескочиш тази 5-метрова ограда. Okay. So he's saying, when God speaks to you and says repent, he's asking you to do something impossible. Когато Бог ти казва покай се, той те кара да направиш нещо невъзможно. And it's not fair. И не е честно. So then I asked him this. И после аз го попитах. When you sin, когато съгрешаваш, is it because you didn't want to sin but you were forced to sin? Ти го правиш, защото не искаш да съгрешиш, а си принуден, така ли? Или съгрешаваш, защото си избираш така. И той ми отговори, защото избирам. Така че имаме второстепенни обстоятелства, не сме роботи. That first is very carefully, that chapter 1 of the West, I mean that 3:1 is very carefully worded. Тази част от изповедта, 3 глава, 1 точка е много точно подредена, много внимателно поставена. Бог определя всичко, което ще се случи, но го прави така, че да не наруши човешката воля ли? So that's I know that's a question you brought up, but that somebody had asked, and that's how that's a funny way of maybe answering it, but that's how I answer. Може би е смешен начин да ти отговоря, но I just don't think it reflects a realistic person. Просто не мисля, че отразява. I have a short note. Никъде няма изпитването на Библията възможност да противопоставим Божия суверенитет на свободата, като казва изповедта,
We don't have anywhere in the Bible a possibility, an opportunity to juxtapose God's sovereignty to man's freedom, as the Armenians do. The contrary thing to God's sovereignty is the chaos, not God's man's freedom. Because freedom is only in the Lord. Outside of God, we don't have freedom. Това същото друго нещо, за това, което Ники пита за кой е Бог, всъщност това много прилича на това Бог, който създава закони и така, това е така наречения деизъм, т.е. откъсването на Бога, отчуждаването на Бога. The second type of God that was put in the question is similar to the deism, the God who is foreign to the Armenians usually lead to Similar, Nikki, similar, but the end of what was said there was he will win in the end. So he has to be. Да, прилича, но разликата е, че вторият тип Бог казва, че ще бъде победител накрая, което, нали, води до моя извод. I have different question. And it's focused on the comparison between Orthodoxy and Reformation. I understand that the Orthodox have different view of God's sovereignty, but they call Christ all sustainer. And the question? Didn't we have a common ground in this thing? Well, he is the sustainer of all things. Да, той държи всичко. Because in Hebrews he upholds all things by the word of his power. Защото в Евреите пише, че той държи всичко чрез силата на своето слово ли? When I was writing this course, there are many things which are similar. Докато пишех този курс, открих много подобни неща. So I tried to focus more on the things which were dissimilar. Затова се спрях повече на разликите. Okay, because that's the nature of what we're doing. Защото това е целта, това е същността на това. But yeah, there are points of common ground. Но да, има общи и допирни точки. My question is about God's image and likeness. God likeness. In Genesis, in my Bulgarian Bible, and I hope in the English also, it's written that the man is created after God's image. It's not written that the man is an image of God. In Colossians, it's written that Christ is the image of God. Is Christ a man? Христос човек ли е? Не.
можем ли да кажем това? Това ти е въпрос. Can we say that man is created after Christ's image? There is a mystery here. Тук има тайна, Because God who ordained the way man would be made. Защото Бог е определил как ще се създаде човека. Also ordained that the Son of God would come. Също така е постановил, че ще дойде Божия син. And that the Son of God would be able to be the incarnate, the God-man. Че Божия син ще е в състояние да бъде въплатения Богочовек. In a way that does not take away from God's image. So, по начин, който не отнема от Божия образ. So there's even from before the foundation of the world. Дори преди сътворението на света. God has ordained that his son would come. Бог е определил че неговия син ще дойде. And reflect his image. И ще отразява, ще бъде неговия образ. Now, what is beautiful, though, това, което е красиво или прекрасното тук е. Let's look at the beauty of this. Да видим красотата в това. He becomes the firstborn of many brethren. Той е първородният от много братя. Okay, and this is a beautiful image because what is happening is we И това е един прекрасен образ, защото ние, които сме свързани с Христос, се преобразяваме по образа на Христос. Когато гледаме лицето му, ние се преобразяваме от слава в слава. И за да може той да бъде първородни от много братя. И не бива да забравяме. Да, ма то нещо се срина. Креш. Римляни 8 глава. Тези, които... Чакай сега малко. Тези, които предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия син. Защо ги предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия син? За да бъде той първороден между много братя. Това е прекрасна картина. Ние не сме само спасени, ние сме преобразявани според образа на и има едно издигане. Адам беше според Божия образ. И понеже Христос е Богочовекът, ние сме издигнати по-високо от Адам. В 8 глава. Псалом 8. Въпреки, че направи ни малко по-долни от ангелите, но увенчани с слава и власт, Христос вече е дошъл. И каква красива картина, която се дължи на това, че ние сме в единение с Христос и ще бъдем по-горе от ангелите. I'd like you to go to number 8, please. I have to jump because we're running out of time, all right? But 3:8. Учението за преразпределението е голяма тайна. И към него трябва да се отнасяме изключително внимателно и благоразумно. Така че хората, които се слушат във волята на Бога, разкрита в Словото му и се покоряват, да могат да имат увереност в своето ефективно призоваване и да бъдат сигурни, че са избрани във вечността. Така това учение ще води всички, които искрено се покоряват на благовестието, към възхвала, почет и преклонение пред Бога и към смирение, усърдие и несекваща отека.
Now this is very important. Много е важно. Look how it says it's the high mystery of predestination. Това е голяма тайна. Okay? And then Предопределението. it warns us that it is to be handled with prudence and care. И ни предупреждава, че трябва да се отнасяме с специално внимание и благоразумие. Okay? So it warns us very carefully that we come to this doctrine very carefully, we must weigh our words very, very carefully. Много внимателно предупреждава ни, че трябва да се отнасяме с тази доктрина. And it tells us the main reason for the doctrine. И ни казва основната причина за доктрината. Praise, reverence, admiration of God. Похвала, почит и преклонение пред Бог. And humility, diligence and consolation. So that is the attitude when you come to this doctrine. Когато стигнете до тази доктрина, това трябва да е отношение. If after thinking about this doctrine for a while, ако известно време мислите за нея, it creates a hard, legalistic, и след това стигнете до едно твърдо, легалистично, automatic view of God. Някакво автоматизиран възглед за Бога и как Той осъществява своите намерения, не сте я разбрали правилно. Защото тя не е за това. Целта е друга. Целта е заради тези неща. Освен много други. За Божията слава. А за нас е да се смирим, да го славим, да му се възхищаваме. И това е добра проверка, доколко разбираме тази доктрина. Now, just one other thing, and then I mean, I'm happy to sit for questions. We're out of time, but one other thing. If you've read chapter 3, ако сте прочели 3 глава, and you need to understand, you need to not only read chapter 3, but you need to read chapter 9 and chapter 10. Трябва да прочетете и 9 и 10 глава на изповедта. Because chapter 9 of the Westminster Confession of Faith is all about free will. Защото 9 глава е за свободната воля. So the answer, the claim that reformers just have this arbitrary doctrine which destroys free will. Така че обвинението, че реформаторите имат тази несправедлива доктрина или която разрушава свободната воля, е съвсем неправилна, ако прочетете този текст. Цяла глава в Уестминстърската изповед. А в 10 глава е ефективното призоваване. Just one other thing, the main, when you look at the atonement. Още нещо, когато разглеждаме изкуплението. What is the main theology of the atonement in Eastern Orthodoxy? Какво е основното богословие за изкуплението в православието? That Christ has secured an opportunity for salvation. Yeah, I was looking for Christus Victor. I was looking for the theology that in Christ he has overcome sin, death and the devil. That's in the liturgy a lot, right? Очаквах друго, че Христос е победител, че в Христос той е победил греха, смъртта и дявола. Това е основното при тях. В Западната църква има далеч повече аспекти изкуплението. Откуп, примирение, оправдание,
умилостивение. So the West has developed a far wider understanding of the atonement. Западните богослови развиват далеч по-обширно доктрината за изкупление, Which includes Christus Victor, което включва победителя Христос, okay, and a Христос number като of other победител. aspects because of its covenantal structure. И още други аспекти заради заветната си структура, And that goes back to Augustine developing the mediator. което отново връща до Августин, който говори за посредника, Христос като посредник, And then the fights and the debates between Protestants and Catholics at the time of the Reformation. и по време на реформацията борбите между протестанти и католици. Now look, this was very high level, I'm sorry. Нещата бяха на високо ниво, съжалявам. You'll have the notes. Ще имате бележките. And please, take your time and go through the notes. I hope I've been fair in looking at Eastern Orthodoxy. Надявам се, че съм бил справедлив спрямо православието. But I had English secondary sources. Но, както ви казах, разполагах с английски източници от втора ръка. Any other questions generally? I really do want to encourage those of you who are working to do the answers, to send them in, to do the essays, to do the reading. Насърчавам всички, които са се записали като студенти, да си отговарят на въпросите, да си правят есетата, да четат на изисквания текст и материал. I really want you to do that so that you're on a degree track, that you can earn your degree. Искам да го направите, за да можете да си получите сертификата, дипломата. Because that's what we're here. We want people to grow up. We want to be trained. Защото това е нашата цел, хората да израстват, да се обучават и да завършат. And I will ask Daniel to give us resources in Bulgarian because of Eastern Orthodox. I'd love you to read Athanasius on the Incarnation in Bulgarian if it's available. Всъщност ще говоря с Даниил Игнатов за източници на български език, които да прочетете книги. Надявам се, че Атанаси за въплъщението я има на български. Това е хубаво да го прочетете. The Cappadocian Fathers are also. And remember when you're reading them, they don't get everything right, okay? Когато ги четете, знайте, че те не говорят, всъщност не са казали всичко точно. They're not reformers. Well, it's not a question of that. It's a question of there's a development and things become clearer over time. Не става дума за това. Просто идеята е да видите как се е развивала богословската мисъл. So just remember that. For example, when you read Augustine, когато четете Августин, например, Augustine has some major issues. Августин има големи теми, всъщност. And there's a joke which is often mentioned. Има една шега, която често се споменава, че реформацията е Августин срещу Августин. Той има големи проблеми, освен. Защото от една страна Августин разработва доктрината за суверенността и благодата. And with the church in a way that wasn't reformed. И в същото време той продължава да работи в църква с таинства, които не са реформирани. Those two sort of split and went like that. И те двете, всъщност тези две неща се разделят така. And then ended up coming back and crashing into one another. И след това идват и се сблъскват помежду си. Okay.
Because a lot of the Reformation was the doctrine of the church and authority. Защото голяма част от реформацията е доктрината за църквата и за авторитета. And then the other side of the Reformation was sovereign grace. А от другата страна на реформацията е суверенната благодат. Okay.